Спани ръцете! Аре, Мартине, пак! Спани ръцете! Спани ръцете! Да си главата и дълги ръце. Коце, пазиш главата. Няма да го чакаш твърди. Него. Аре, може да бъдеш него. Държи ръце главата. Локсите! Локсите и локте! Дълги ръце, момче! Дълги ръце! Дълги ръце напред. Ти! Дълги ръце! Соко ръцете! Локти го тъсен! Го тъсен, локте! Сюда! Айде! Удрай с ръцете, удрай! Магери! Оттука магери! Оттука магери! Няма да го чакаш първи. Не удрай с ръцете. Имаш Искам да удреш дълги ръце! Разпани ръцете! Кажи, че искаш да победиш. Давай напред само, напред! Разпани ръцете! Дълги! Напред! Удрай! Пробвай, Мамаши! Голямо е напред! От другата страна! Главата пази! Гарда пази! Аре, Мартине, удрай! Напред! Локика! Ръце, локите, майки, горе! Дълги ръце! Пробвай горе, да се разпългима! Пробвай горе! Голямо напред! Голямо коце! Майки, Риджолан, пробвай! Голямо напред!